добро утро, пичови. Макар че то вече не е много утро, по-скоро се е обяд. Ама няма нищо. Как сте? Развижвате ли още машинките? Малко вече е зима. Както виждате, листата са окапали почти на цяло. Но въпреки това, ние отново караме. Времето е хубавко. Там срещу още един колега. Времето е хубавко. 10 градуса. Защо не излезем? Отиваме сега тук да заредим на шелчето малко. Разбрали сме се с едни пичове от групата. По принцип сме се разбрали да ходим към мината в Цар Асен. Ама дали това ще остане, не се знае. Ще се разберем там на място. За мен няма значение. Важното е да караме. И така. Вчера ходих до Хвойна малко, но не съм ви снимал, защото какво да ви снимам, само Хвойна. Няколко ми беше казал, че на 28 май беше вчера, 28 ноември ще може да ходи, да се ходи до Хвойна. Даже и гумата си изпълних цялата. Ще му кажа, ти луд ли си? Абе, ти луд ли си, къс си? Ама, ей на. И доста други колеги бяха излезнали вчера. Нормално, то беше много хубаво времето. Що не излезнат? Слидай! Ай, пичове, сега да заредим. И съвим след малко. Продължаваме с дългата приказка. Катнахме някой друг литър бензинчик. Закъснявам. Това сигурно вече го знаете. Останах днеска по-рано, защото не се познавам с тия момчета. На не ме чакат, на не е много грубо. Избрали си къде да караш вече? Избрали си. Та уж станах рано, ама нещо не ми се получи ставането. Мисъл, събудих се, ама не станах. Което беше грешка. Гумиша трябва да сменя скоро пак. Ей, свършиха. Де ти си свършили, де? Ама, аз ще си карам до последно. Надявах се, ако може да издържат поне до януари. Ама, ако се задържи така времето, няма да е. Ама, какво такова се? Те вече мисля, че са на 6-7000 км. Да съм доволен, много съм доволен даже. Колкото изкарат още. Берикет. Не съм си набелязал какъв модел да ще взимам след това. Ще видим. Хубаво е да почна да гледам вече. Защото ето ги момчетата, тук сме се разбрали да се чакаме. A few moments later. Стабилна група се събрахме. 5 мотора. Един е остана. Отиваме сега тук. Царацово. Съединение. Пищигово, Черногорово и към мината. И оттам вече ще решаваме какво ще правим, на къде ще ходим.
по-лежерно ще е темпото. Единия колега е с 400-ка като за разходка, който бърза да кара. Ще се изчакваме. И така. Не знам как е пътя, дано да е добър. Или поне да става горе-долу. Там към мината четах още малко, че през това село Росен бил по-хубав пътя. Ще видим. Дано да напече. Така хубаво да се пече слънцето, да мога да направим някакви снимки. Взел съм фотоапаратчето. В принцип не съм такъв позор. А сега трябва да има материал. Малко ни е разтегната групата като за 4 мотора. Ама нормално, не се познава, никой не знае другия как кара. По-добре така да се спазва дистанция, колкото да стане някоя беля. Това трябва да е съединение! Съединението прави силата! Много съм се разлигавил. От тук трябва да фанем към Цалапица, мисля. И след това се убием. Е така. Не, всъщност трябва да е така. Защото е надясно. За... Ищи го. А? Играя си! Играя си! Играя си! Що? Обяснявам как трябва да завиме така надясно към пищиго е така. Пиу! Ко правиш? Когато си искам правя, защото мога. Сега като се приберем. Ей, още има штъркели. Гледайте какво става. Декември месец дойде, има штъркели. Като се приберем, трябва ми им веригата. Няма да заземявам. Нико заземяване. Ми им веригата. И сме готови за екшен отново. Ето, пристигам вече в Пищигово. Сега остава Черногорово. Росен. Росен, Босен. Царасен. Рудник Царасен. Тук сме само направо. Обаче, Черногорово пак има така жичит. Жичит. А, вижте Гарфилд. Оп. Е, много роша в този Гарфилд. Извинете, госпожо, за Черногорово пътя. Какво ли беше? За Черногорово, къде е пътя? Черногорово ли? Да. Направо. Да. Има едно разходение за циганската махала направо и в дясно. Добре. Добре, мерси. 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 Чао, чао. Чао пътя. Не ми се даде то, че главният път завива на наляв. Иха! And this is normal, normal. Ка? This is normal! Важното е да сме живи и здрави, да има фън, забавление, емоции, емоциите. Право в емоциите! И по-малко лиготия. Пръщ сериозно.
Вчера как съм се смял като пален олигофренд на един малумен виц. Вица е. Дядо ми вика, още прадядо ми, още от едно време беше хакер. Се ми викаше, кът ти хакна един бастун. Смейте се, защото ще го повторя. Ох, почва да ми кръкори корема. После може би в Пазарджик ще седим на по някакво баничка, дюнерче, нещо, което видим отворено. Защото нямам къде седнем. Всичко е затварено. Closet, everything, closet. Локдаун, много ма дразнат тия като почнат локдаун, локдаун. Какво си има на българското затваряне? Затваряне? Локдаун. Ам, ще ва локна, аз така ще ви... Такъв ще ви хакна и ще ва локна, че ви е бедна фантазията. Не, тука вече се виждат наноси от минна дейност. Вие не знам дали можеш да ги видите на камерата. А че наближаваме. Там има някакви къщички, може би това е Цар Асен. Селото. Това е Пичови. Следе! Чайте сега да ви го покажем. Дали ще се вижда? Хубаво. После ще видим, поне аз лично искам да дава да се снимам така моторчето. Да, и къде е водата? Еми това е Пичови рудник Цар Асен. Много е тихичко, спокойничко. Ай, ще се видим после, сега ще сме правим снимки, мимки и продължаваме напред. One eternity later. Е, пичове, видяхме мината, направихме по една снимка и сега продължаваме към Левски. Малко тук е оффроуд пътя. Да много се оправи после. Ама то не са много километри. Така че... ще ги вземе. Има някакви начинки на асфалт. Спогледнах на Google Maps. Някаква снимка уж го дава, че има асфалт. Да, ето го, така почва асфалт. Май. Не съвсем. Нямам много батерия, обаче ни се смених. Пазарджик се има малко работа, не знам дали ви казах. Ако издържи до там, добре. И там ще сложим другата батерийка. И така. Свърших се работа в Пазарджик. Батерията някъде по пътя е паднала. А, какво направим? Свинети има. Свинети. Свинети има.
как звучи? Свинете има. От тук сега ще хванем през селата, няма да се прибираме директно към Пловдив. Огняново, Стамболийски, там най-вероятно е Илаким Груево. И Тъна, и Дъра. След това ще нахапнем. Някъде се пичвайте. И се прибираме. Защото ще стане късно. Райчо се скри и ще стане студен. Хубава разходка се получава от тук. На мен лично ми харесва. Малко по-спокойничко така. Бавничко. Полекичка. Но въпреки това, като сме с групичка така, няколко мотора, пак е готинко. Минаваме по различни маршрути. Ето не съм ги минавал сега. Доволен съм, като за зимна разходка, много добре. Надявам се са получили добри снимки там на мината, на рудника. Може и малко така и ги пипна с някоя друга програмка да изглеждат по-шукаритетни. Абе, брат, си го... Май не сме тръгнали към Стамбулийски. Той май е Исперихово. Ово ми е познато. Май е някъде към Бяга. 6-10. Сега ще видим, де. Батерийката на средата горе-долу. Би трябвало да ме издържи. Подари говоря, не знам какво ви говоря, нещо. Нещо като нищо. Имам някои неща запланувани за тук за празниците, ама не искам да издавам нищо. Пък и вие не знам, това видео може би ще огледате след празниците, защото имам още няколко за обработка. Няма значението. Имам една така една, да кажем, модификация за мотора, която от доста време ми се иска да направя. Може би сещате за какво говоря. Та, ако всичко е наред, ще стане работата. Ще е готин. Ама няма да издавам какво е. Ей, пичове, прибрахме се за в Пловдив вече. Не знам колко е часа. Може би някъде около 3:30-4. Отивам сега да хапнем. И след това се прибираме. Доволен съм от разходката. От доста време ми беше интересно да я видя тая мина, този рудник. Не, отидахме най-после. Връщане през Пазарджик. Там минахме през селата Огняново, Сперихово, Ново село, Йоаким Груево, Кадиево и Пловдив вече. Малката се кефи. Надявам се да се е получил добро клипче. Добре километри върнахме. Като са зимата, 123 от бензиностанцията, както съм го нулирал. Доволен съм. Надявам се и вие да сте доволни. То е яко къде обаче. Масалце. Да, ако ви е харесало
видеото, харесайте, споделете с приятели, за да може да достигне до повече хора, така много ще ми помогнете. Ако не сте още, абонирайте се за канала, следете Facebook страницата, Instagram за повече инфо, снимки и т.н. и д.р. Това беше от мен. Надявам се скоро да има пак възможност да покараме. И така, ще се видим в следващото видео. Чао, чао от мен.